И да, здравейте на всички, добре дошли в тази игра на League of Legends, по-точно ранкит игра на League of Legends, в която сме се събрали пак с Ванката. Той обаче ще ходи на топа с Дариус, аз ще ходя на бота с Ада Кери с Miss Fortune, понеже не е на бара. Следователно да кажем първо отборите. От нашия отбор на топа имаме Дариус, на джунглата по-точно имаме Нуно, на мида Лукс, Ада Кери, аз с Miss Fortune и саппорт Малфайт. От противникови отбор имаме Wukong на топ, Fiddle Sticks в джунглата, Зеда на мида, Ада Кери ще се изправи срещу мене Джинкс и саппорт на Тилиус. Как се нарича точно не знам. Надявам се този път Ванката да се чуя добре. В миналия клип обаче той се чуеше добре, обаче качеството на клипа беше лошо, за което се извинявам страшно много, не знам защо се получи така. Но защо така почва от това, бе? Не знам. Надявам се Иван да се чуе добре. Я кажи сега нещо. А сега? Супер си. Малфайта танкерски саппорт. Виж какъв билд почва Малфайта. Какъв? Аз не му правеше. Големите миньони кой ще видите? Ти ги фармиш ли? What the fuck, ограничил съм си го на 60 FPS и то ми става 61. Джинкс започна с ракетите. Какво почна? С ракетите. Това какво случи? В смисъл почна да ме пее и виж какво направи с ракетите. Мин най-страшно. Вукон го е страшно. Мин. Стига бе, да ти имаме Джинкса как ме пере отдалече. Мин Вукон. Не дразни това, че се Марин. И така, аз съм на... на 0 LP в Silver, не знам защо така мощно изпаднах с... Така, на мен се получава. Който се получава. Цяло аз бивам топа до тя. Но, какво да кажа? Добре, бе. Явно няма трогата. Да, в началото тя каза, че ще тролва. Заради мен. Много яко. На бота ми... Аз контрата да. Той да пази голата. Кой не контра. Факт на две ракети са ми направят. Но случно трябва. Аз трябва да се битна. Тъй как се Аз казва. трябва да игра малко по-пасивно и по-агресивно. Аз по-агресивно. Написано си да играеш по-агресивно. Сега, ако почна да ще взема, ключки взема и малко да ти се връща. Какво написах? Написах примерно Амбас. Какъв? Това? Вукон взима 4 пари. Аз пък ще има много повече. Той е по-хвърлянето на мана. Няма малко проблем, просто да го Нали, принудихме да флашне, което е добре, но направи кацкия демидж тук съседето си.
Изтървах този миньон. Голямо мъчение това фарм за мен. Голямо мъчение. Защо му вече можеш да играеш добре. Какво? Значение фарма, значи не си много добре да играеш арата. Мътно. Миналата игра, който правих с Арито. И пак фарма ми беше мизерен. Как си изтървам кютата, човек? Да ти бъде фарма. Поне ти може да фармиш с даболите. Чилиус идва отгоре. Тук се опитаха да ни заклещят, но нещо не се получи. Какво стана, Еванка? Топът бил твой. Не деда. Ти не видя ли СС-а? Аз помислих, че те насам идват, защото това дойде тук. Но Чилиус дойде отгоре, а Джинксът отдолу. Си мислиш, че той ще дойде при нас. Ще се върна. Оп, доколко някаква плаш на стъпи. Няма, брате. Нямаме там, приятели, и да органите ми да доколите. Просто не има. Нямам никаква мана. Той прави дракон. Нашия. Никаква мана, бе. Трябва да се върна за един пики екс. Не знам защо бие по сапорта. Не. Дойде да ти ганкне или какво стана? Видео ганкна, ама умрях толкова. Получим се. Айде, почвам си бърз Ама пикекс. на баракот. Още напочнах, че ми отбързо свърши клипта. Телепорт няма? Да, ти го изхъби. Ти лутна ли, бе? Да, и го убих. Това съм 5 лева, бе. А те на бота... на бот са 5. Ама Джинксът... как върви тя с фарма? Джинксът е 50 фарм, тая много по-добре фармихме. Тая пък, ми свършим как се върти връзъкото. Но тази хида е най-главното значение да я направим. Лайк. Аз като съм шила. Много пари. Аз на другата съм я направил вече. Питаш ли ме с Infinity Edge, бе? Ти един спокойно си и каза първа е доста полезно. Тук че трябва да слуша, трябва да идва, да да слуша. Минути няма, които не успяват, да малко. Има мут, ако дойде някой, като Нуното, например, може лесно да направим. Но те пък тия са бакнаха вече.
Аре, Добре, бе, Ваня. разбрал. Само да им дадат още дума. Ние Добре, Малфайто го изигра много тъпо, понеже те фокснаха него и стойчиха го избяга, аз им налях лек демидж. Лек казвам, защото наистина лек им налях. И тя Джинкса си пусна улта, той обаче не гледа и тя му направи един. му помня. О, Много яко. Много само яко. тя. Много яко. Виж го на колко е. Ей, тая Джинкса ти пусна тъпото е. Направо да... Айде пак. Защото е само тъп. Явно. Защото може да играе какво. Ние така нещо ни изгубя. Какво той да не каже, че може? Не ще кажа, че може да играе. Много тъпо го направи. Не се иска. Каквото. Той ти прав, не пише, че е тъп. Ти можеш ли го направиш това, да го биеш? И ти силата много, ама и тя няма никъде. Аз ти иска. But you play so scared. Scared какво значи? Е оплашено. Много те е страх. Тя тази налива много повече. Държим да играете по-активно, да играете по-агресивно. Няма мудро, братчет! Много на работа. Айде. Тук не знаем как оцелях. After game record. Опа, луката стигне и аз също. Играта я направи. Всичко казва. Добре, защото той си използва лута, докато аз нямах време. Там. Айде, че имам лута. Аз така. Ще вълбирам. Ще вълбирам. Браво. Може да я крикна писка. Ама ти не искаш ли? Като да го вземеш. Ида. Тия са още мъртви, така. Ай, идвайте почне на бота. Не мога да бихна мига. Трябва да бихна. Ни. Доколкаш и който от някъде, дайте там. Имам на работа. Направо да докутира кругата. Бъфа слог. Взема. Дали на колко стана? Кой е? Гледай. Точно на кръста да гулна. Нямаше. Дай ги оттам. Лов ти къв демидж им налягам него. Много се изказа. О? Много се изказа. Надейте към ударите на ние. Но как става? Пълни идиоти. Ай сега е момента. Да.
пушнем на бота. Аре, аз има един гърка, ще има. Да, те са на мида. Идват към вас, колко гледат. Най-добре да правят или. Чиют имам. Килове са мои. А? Едната килове са мои. Имам един на къс. Ти си 6 добре. Аз съм 2. Да. Много яко стана тук. Ти трябва да имаме по-малко такива герои, да се разчитат само на магиите. След има са безмин, нищо няма да прави срещу такива. Ами аз утнах и ги източих доста, ама... Ти трябва да отмъжеш далече и така, не докато ти бият. Защото много лесно се Аз влязах, аз тук флашнах, хилнах и те дойдоха и за мен. Базикаш ли се, бе? Ще може да не го хитне. Нямаше да е лошо да не го хитна. Сори, ГГС. Абе, извините се, бе. Не го написат ни. Аз бях 8 вече. Нунто. Добре. Лоша, аз садъца не съм чак толкова какъв. Айде, беги от тук. Трябваше най-първо да хитне един два пъти. Не, как лошо. Ама файта тук на тет кръв са и това. Че аз тая игра не съм мърдвал, бе. На бота Джинкс е на малко. Заради много, но тя плаща ни филм. Аз се улитам. Джинкс е по-фината от мен. Но беги, бе. Варди. Нямам морда, е. Опа ще падне на... Да. Взе да е тук. Знам, че ви е. Да има си. И пак малко файта го взе и много на работа. Само че аз трябва да ти попам. Имаш ли телепорт? Не е телепортна стигна. Челко да е отлично, брат. Малко хайде и минус ще дете с някаква. Маш се, а не, ще долу за файна. Има тъйкове. Си направя, аз викам едни бутушки. Да почна моя билд. Къде е го? Това е му. Изглежда му като гледа. Дай ми пъти много сме. Не мога. Но както аз бях на бота, те от тогава гонят закон с много това. Лично ви трябва да ви се. Хо! Упсът. Чех, че натисна. Да, балки. Нуното е садба. Нуното играе обаче. Кой? Нуно? Да. Аз след 20 секунди. О, Дарио, в едно принцип, нямам мачта. Еми, не прави го, бе. Аз по принцип на фиората и правя бил такъв, ти правиш на Дарио. Точно танкът, да удря и той сайта им сини, защото аз го правя вулкан. Почти. Горе да. Един-два. Ай, оф танк.
И виж, аз коя си игра му трябва да Да, аз правя другата, например. Аре, късно. Бяха. Да, и на мене... Ай, някой ми хелпне! Можеш дословно да бягаш. Няма, то беше закопчал. Чакай сега, обувките 475 също. Аз хилнах, флаша тук, що ми се заради, иначе няма. Страшно дело. Да, джунгъра да почне. Дрейк, аз ще дефна топа. Правим казвам. И ако имах един минута и тук на минута. Добра. Аз си думам. Това колко е просто джинсът, направо не е истина. Нещо се обърне, какво да направи, се набра фулта на нула. От не можеш да я пусне. Добре. Дрейка направихме ли го? Опа. Трябва да направихме го. Те го направиха. Как го направихме? Дай ми Team Fastlane the Dragon. Как го гледах? Видях, че Няма съм бутton там. What's why I used to... Мамите не е бутта такова даже. Топа 2. Саба. Сега ти трябва бутнеш това. поправи. Бягай после, защото идват. Окей. Бягай, бе. Кога? Но не трябва да ме виждат по телефоната. Аз малко фарма вдигам. О, взе да подгони отца. Фак, бягай. Но е ретард. Вижте на брата. Бягайте, бе. Аз трябва да се чува на еборна песни. Да пусна ли един от? Не, ще ме спрътна ли. Аз се. Бягай, иди на там. И аз искам да пусна клипки, кога умря. Не пробваш. Фан конденсар. Денсарни. Малфайт 4. Колко? Малфайт май 10. има... Той пича има килове колко теб. Аз колко съм ми? Той много късва. Не открадна два на мин. Мин 23. Не знам точно. Лукса ни е добре. Слова е сега. Трябва да буквам и да декам това. Ако имаше едни бързи бутушки. Виж го това на ко... Виж луксът. Тази джинсът по-точно. Не мога, не мога. Стигна до... И той утна. Не го ли взе? Той утна и тръгна. Никъде няма. Така. Идвай за барона. Вече. Той няма кръв. Вижте, че
приятно. Мрънка до Франкна е. Да. Нямам пари за Фантом Ден. Фантом Ден? Е, сега го попълни. Холгард имаш ли? Или ще стоя? Алмит. Споки Джуел. Аз мисля, че ще ходим за друга. Това луксът. Очаквах малко айта пак да видим. И дигам игра. А щяла да трова. Тя не носи. Може трябва да я учил до кога. Е, това ми хареса Ванка. Но това е да играеш заедно. Без ли? Малко демидж слагам. Колко? 230. Война псилю сбати клетката, като ми сложи. Ти бягай от тук, че си на малко. Удара не измисли. Удара двама или има много да се върна правата. Не удари при тук. Мога да се върна някъде едно края. Не стане. Не ме гоня. Който е лоша. Айде, слова се там. Много край няма да имаш един помпа. Направих ли си Фонгарде? Де. Не, виж едно луксът на колко стане. И как ще използваш Фонгарде? Какво правиш? Ясно ли? Точно, той ще... Нищо е такива. И така. Добре. Ще да пушна бока. Вкусно желание. Та ракета ми изкара бъбреците, брат. Купим лагерите. Не, бе. Чай сега. Еми Фонгард. Ко беше това? А? Ко беше това? Бели апдейт на водушките. Спокойно е, не дей са прекъсна. На тая ще направя... До тръстър, разбира се. Как няма да направиш на повече? Аре бе, що не се рендват? Вот теги, да им повече още. Лети народ белозрени към светло на върви. Кой е най-големия лев в двата отбора? Лукс. Имам повече фарм от теб. Ти ходиш фармиш. Ние ходя да бутам. Мене луксът, ако хване някой в клетка, ще му се стъжни живота. Прецакаме. Ама аз ще си фармя, бе. Футбол! И да, това беше, приятели. Ще се видим следващия път. До скоро!